Изтокът и рицарите кръстоносци на Запада. Интригата се завързва още с първия поход. Очертава се културната граница. И тогава и сега рицарството се остава запазена марка на Запада, според доцент Александър Николов и старши научен сътрудник Рая Заимова. Рицарството е тясно свързано и с така наречената васална система. Има две групи, сеньори и васали. Сеньор идва от латинското по-старши, значи, а васал идва от келтската дума глас, което значи слуга. Хора, които от гледна точка на иерархията са слуги на висшестоящите. Но те са аристократи. Притежава поземени имения, те са наследствени, вървят с военната служба, обвързани са с лична клетва с висшестоящия сеньор, но има една особеност, че рицарите не са директни васали на краля, освен ако не са се заклели лично пред него. Едно приятно изключение в тая посока е Англия, където след нормандското нашествие, където английските крале задължават цялата аристокрация да закълне пред тях. Затова Англия е силно централизирана монархия още от 11 век насетне и тя е едно изключение в тази посока от останалия модел на Латинския Запад. Има една битка за учебниците. Целият 19 век след революцията, както се води битката между монархията и републиката, между републиката и монархията, е много голям проблем. Какво ще се напише в учебниците и какво ще се напише за кръстоносците? Много важна, много възлова част от цялата история на националната голяма държава. И кръстоносните походи, емблематични за средновековния Запад, се оказват подбудени от изтока. Консултирани доктор Веселина Бачкова. Официалното обявяване на кръстоносния поход действително е направено в резултат от молбата на Алексий I Комнин към западните владетели да изпратят военна помощ, и то не срещу, разбира се, проблематичните му съседи на изтока, срещу печенегите на Балканите. Друг е въпросът, че папата научава за тази кампания, която в момента е крайно опасна за него, тъй като папството по това време е вплетено в известната борба за инвеститурите, т.е. големия спор между империята и църквата на Запад, кой е с по-големи правомощия по отношение не само на духовната, но и на светската инвеститура, т.е. въвеждане в власт. Папата не може да остави нещата да се развият без неговата намеса, което води и до преплитането на двата мотива. Мотива помощ оказана на братята християни на изток в лицето на Алексий Комнин, т.е. първият кръстоносен поход официално има за цел не само освобождаването на Светите земи, но и помощ най-вече на братята християни на изток, т.е. на византийците. Другият въпрос е каква е нагласата на рицарите кръстоносци и как тя ще бъде разбрана по пътя им на изток. Доктор Веселина Бачкова и доцент Александър Николов. Пълно прощаване на греховете, тъй като да казваме, че кръстоносците са отишли само заради големите богатства, които са участвали, само заради екзотиката или само за да се отърват от закона, защото има и такъв момент при поемането на кръста, тъй като бидейки под папската егида, човек е недосегаем за светските власти. Ние бихме опростили и усъвременили доста мисленето на средновековния човек. Масовото движение на изток, поне в началото на кръстоносното движение, е продиктувано от едно нещо и това е очакването за опрощение на греховете. Доколко идеята за опрощение на греховете в християнството е силна, ние може да съдим само по един много прост факт. Някои от най-великите ранни християнски личности много очудващо са станали християни дни преди смъртта си. Типичен пример е Константин Велики, който наистина се кръщава буквално седмици преди смъртта си. Друг не по-малко известен пример, това е Свети Кирил. Константин, големият дипломат, се замонашва буквално месец преди смъртта си. С приемането на монашество се приема ангелски начин на живот. Като се говори за кръстоносен поход, се говори за
Небесното царство, тъй като това е нещото, към което се стремят кръстоносците. Основните пути, това са два римски пътя, които те следват. Вие Диагоналис, който през Белград, Ниш, през така наречената Българска гора, която се простира между Белград и Ниш, Сердика, Филипопол и Константинопол. Това е единия маршрут. Другия маршрут е през Повия Игнация, през Драч, през днешна Южна Македония, през Битоля минават към Солун и оттатък следват крайбрежието на Бяло море до Константинопол. Това са двата обичани сухопътни маршрута и двата минават през български земи всъщност. Територии, които се наричат тогава България и които има население, което се самоназовава очевидно българи в този период. Някакви случки? О, има много случаи и има стълкновения, особено около Ниш се случват такива неща по време на първия поход, сблъсъци с местното население, нападения над кръстоносците, доколко те са спонтанни и доколко са инспирирани от византийските власти, които привидно се договарят с кръстоносците, но всъщност искат да ги ослабят, и доколко населението на Българската гора не е имало специални военни функции. Около Белград, това е Лонгисима Силва Българика, или най-голямата българска гора. Той е топус, значи най-голямото изпитание за кръстоносците винаги е било преминаването на Лонгисима Силва Българика. Стиват светите места, правят каквото правят и се връщат, след което трябва пак да минават Лонгисима Силва Българика. Отново започва едно страхотно оплакване, какъв голям проблем е минаването на тази гора. Трудно е да си я представим. Типичен средновековен лес. Много голям, много тъмен, най-вероятно заблатен, тъй като Дунав минава оттам. Най-вероятно пълен с хора, много добре обучени в водене на една такава нападателна тактика в гористи условия. Във всеки случай без водач през тази гора не може да се мине. Водачите обаче от време на време решават, че не е лошо да видят как ще се оправят христовите войни без тях, и ги оставят. Какво правят? Решават да атакуват Белград. Груба грешка. Изключително груба грешка, защото защитниците на Белград, както се нарича, това е Алба Българика старат, те са българи и са описани в кръстоносните хроники като българи, които защитават. Те дори трудно е да се разбере България до каква степен е под византийска власт по това време, тъй като византийската власт се появява само като и подучени от императора българите направиха това и това. Иначе за някаква византийска администрация и за византийски главнокомандващи, да не говорим за византийско население, изобщо не се споменава в кръстоносните хроники. Та какво правят защитниците на Белград? Първо не обръщат внимание на тази окаяна войска, защото те наистина изглеждат доста окаяно след преминаването на Българската гора. И така три дни. В край на краищата обаче кръстоносците стават много арогантни. Българите излизат извън стените. Първата голяма загуба на кръстоносците е битката при Белград. Кръстоносците отличават много стриктно докъде се намират българските предели, откъде започват гръцките предели. Някъде до Адрианопол, онова, което се характеризира като управление, е българско, и най-вече като население, това е българското население. Разбира се, има един факт, който не може да се отрече, тези българи нямат цар. Ето защо във всички положения, в които българите се конфронтират с кръстоносците, има едно уточнение, че българите са на служба на византийския, или както ги наричат в кръстоносните хроники, на гръцкия цар. Кръстоносните походи ли са причина за срещата на изтока и запада и последвалия културен шок? Не, че не е имало културни контакти, разбира се, че е имало, но те не са били така интензивни между двата свята, между света на славяно-византийски изток и латинския запад.
особено след 11 век, след схизмата, когато недоверието нараства между двете половини големи на християнството и се появява една културна граница, така или иначе. При това тази граница и езиково доста сложно може да бъде преодоляна, защото ако на Запад латински език е средство за комуникация на елитите и това свързва народите от Прибалтика до Испания в една така или иначе културна общност, то на изток имаме диглоси, имаме гръкоязични и славяноязични общности. Да не говорим, че знанието на латински език е било толкова рядко, колкото на Запад може би е било познанието на гръцки или на славянски. Има, разбира се, Централна Европа преплитане на двете общности, да кажем Кирило-Методиевата традиция в Бохемия и Моравия. А по времето на Борис? По времето на Борис, това е, да, разбира се, разбира се. Културните контакти може да не са били толкова интензивни, но политическите са били. От времето на Борис, доколкото ми е известно, в Преслав и в Плиска, по-точно няколко надписа, те са с латински букви. Нали? Но, да кажем, там има едно колебание, това дали от Рим или Константинопол да се приеме в крайна сметка християнството. И изборът на Борис е бил Константинопол, но той не е бил толкова съдбовен тогава, колкото сега ни изглежда, защото църквата била единна. Просто Константинопол изглежда по-либерален в някои отношения на Борис. В началото те смятат, че Йерусалим се намира горе-долу на два дни път от тяхното село и постоянно питат децата, както са описани в изворите, питат, а това са и отгоре всичко, те с цели семейства, питат, абе, това ли е Йерусалим, това ли е Йерусалим, всяка керемита, като я видят, след това питат. Т.е. те са абсолютно неподготвени. Интерес на истината, първата представа на балканското население, всъщност още на унгарското население за западняците, е, че са големи варвари. В началото на диагоналния път започва да се дивят на всичко, което виждат. Тоест, самите те се представят като хора, самите кръстоносци се представят като хора, които са попаднали в земния рай. Името, което кръстоносците дават на София, е точно Листрец. Това е земния рай. Те така я наричат този град. Това е първият много голям град, който виждат. Блестящ Ориент, пълен с богатства и прочее. Така че всички са облечени като царски синове и царски дъщери. Това е впечатлението, което имат кръстоносците за хората от Ниш даже надолу, но особено от София. Една представа, която ще подбуди много рано желанието на кръстоносците изобщо да не ходят към светите земи, тъй като богатството очевидно не е толкова далече. Обаче самия западен човек е потресен от смръта, която издава балканският човек и в частност от Адрианопол надолу. Тук няма никакъв елемент на мързотия, разбира се. Ние сме някакви изключително чисти, освен че сме се гримирали и мъже и жени, което ги е шокирало. Освен че епилацията е била характерна и за мъже и жени, тъй като мъжете ходят с тоги и с едни прекрасни така добре изглеждащи крака, като на модерни актьори, които играят в подобни филми. Разбира се, освен това външен вид, който си е достатъчно шокиращ и е много хубаво описан в романа на Умберто Еко Балдолино, където една от основните фигури е Никита Хуняд. Това са скубането на веждите, гримовете, което е и за мъже, и за жени, повтарям, тъй като да изглежда добре само жената, това е едно крайно белег на едно крайно изостанало общество. Тоест, в момент, в който и мъжете започнат да се грижат за себе си, това вече е цивилизация. Това, което шокира западния човек, е външния вид, тези хора, дето всички са се превърнали на жени, както казва той, но веднага след кръстоносните походи забелязваме нещо интересно на Запад. Жените започват да се епилират. Той, като започва да се епилират по най-варварския начин, с най-евтината рецепта, която взимат от Константинопол гарешка урина и оцет. Това е рецептата, която се принася. Но Византия не го използва, защото не е лошо. А самите Запад може би се появяват по това време, но не са от най-стънчените. Което така надушват, нека да го кажем, горе-долу от едва ли не от дълбините на
на Лонгисима Силва Булгарика е нещо, което западният човек го утвърждава дълбоко. Това е миризмата на кормит лук. Кормит лук често гарниран с чесън. Само, че балкански човек яде страшно много чесън и лук и го яде от времето на тракийските царе. Той просто го яде. Тази миризма става непоносима от Адрианопол надолу, защото се примесва с нещо, което вече абсолютно нетърпимо става. Всъщност във всички мегаполиси го има. Значи в Сердика има тази миризма, и в Филипопол, но от Адрианопол надолу хората просто вонят. Науката дълго се е спорила какво е. Това е любимата подправка на римляните и по-късно на константинополските жители. Подправката се нарича гарум и вони наистина на човешки, защото начинът и на приготвяне изисква използване на няколко изключително миризливи субстанции. Едната субстанция е рибешки черва, а другата е оцет. Рибешките черва, които се киснат дълго време в оцет, и това не е достатъчно. След което се сушат на слънце, това нещо се стрива. Добавяме с още нещо, което е тайна на византийския, на големия византийски гастроном, не го знаем точно какво е, но смъртта сигурно е била още по-голяма. Разбира се, като го комбинираме с чесън и с лук, вонята, която се носила по улицата, защото всяка уважаваща себе си кръчма, трябва да лъхти през прозорците, нали, през вратите, а лъскавите кръчми са едно от основните неща, които така е характеризирала не само късноантичния, но и хубавия средновековен град. Какво мирише Запада? Запада мирише основно на две неща. Анемито, те не употребяват парфюми се още, ще се научат по-късно. Това е едното, другото мирише на кожа. Изразът каза цивилизованост още от 4-5 век за варварите и цивилизацията е хората в тоги и хората в кожи. Едните носят кожи, пък другите носят куприна и лен. Това е първият кръстоносен поход, който шокира, но този образ се запазва до края, тъй като това е първото впечатление. Освен, че имат кожи, те носят онези невъобразими брони, които се оказват пагубни в момента, в който ще отират на изток. Това са едни брони, които силно мога да се нарече отбранително съоръжение. То е една малка метална крепост върху човека. За обслужването на един рицар трябва двама ординерци, защото той включително не може да слезе от коня сам, нищо не може да прави сам. При един дълъг поход мога да си представим какво прави един рицар. Според арабските извори, първият шок, който преживяват арабите, затова и първият кръстоносен поход е единствен и успешен, презема се Йерусалим. Те просто ги смятат за джинове, те ги помислят за духове, защото някакви кули от метал яздят върху коне и те в метал. Те просто са шокирани. Разбира се, кръстоносците се постарават в първият кръстоносен поход да затвърдят това убеждение, като правят едно нечовешко нещо в човекоядството. Значи, ядат хора, анонимният хронограф на първия кръстоносен поход е едно четиво, което всеки склонен да идеализира западната цивилизация или кръстоносните походи трябва да прочете. Тъй като кое е шокиращото? Не е човекоядството. При всяка обсада има човекоядство. Няма обсада, при която няма човекоядство. Включително давам пример. Обсадата на Велизарий и на Рим, това е 6 век, Рим е християнски, Велизарий е християнин, Юстиниан е най-християнски император, в Рим има човекоядство. Лошото обаче на кръстоносците, и това може да ни покаже какви хора също са ходили на изток, това не са само онези, които чакат Царството Небесно, арабите, те не ги смятат за хора. Тоест, кръстоносците се държат към част от населението, като към не човеци. И няма елемент на осъждане, защото всяко описание, редките описания на човекоядство, много рядко се описва обикновено със страхотно отвращение от авторите. Има, разбира се, едно обяснение, което се дава от най-големите фенове на кръстоносните походи. Това е било стратегия. Те оставят голяма част от населението на Мара да избяга. Населението на Мара разнася слуха за онези, които готвят хора и ги ядат. Не случайно човекоядци остава името на франките. Чудът ли е западен християнин,
на изток те го наричат човекоядец. От тук нататък градовете са опразнени и не им се налага да ги превземат. Нищо не може да извини това, което правят кръстоносците в Йерусалим, тъй като Йерусалим е свободен град. Не трябва да забравяме, че тогавашният ислям не е сегашния ислям. Това е един ислям, който разрешава в Йерусалим да има джамии, синагоги, църкви на всички изповедания, защото църквата изобщо не е източна и западна. Само източната църква има поне 6 официални църкви, защото нито един арменец няма да влезе в гръцки храм да се причестява или да вземе или да се моли, както и обратното, разбира се. Та този същия Йерусалим има квартали на всичките тези общности и се появява една морална дилема, като пада града. Как да процедират с него, защото имам страшно много християни. И тогава идва така една зловеща заповед, която се цитира от тук нататък постоянно. Избивайте подред, Господ ще си познае своите. Тоест, описанията на падналия Йерусалим са как в самата църква на гроба Господен, конете, те влизат конете си в църквата, конник на кон, до коленета на конника имало кръв. Тоест, всичко, което се е спасило в църквите, е било избивано. Имало още един белег, по който са можели да бъдат познати тези, които можели да кажат Кириле Елейсон, т.е. Господи помилуй на гръцки. Ако човек е можел да извика това нещо и ако този другия е можел да го чуе, той е бил спасен. Йерусалим е един град, който наистина е символ и една емблема, град, в който трябва да се ходи на поклонение, но не и да се живее в него. Град, който не може да те направи богат. Едно от големите разочарования, разбира се, на кръстоносците е бедността на Йерусалим. Те оцеляват, не забогатяват, а са изхарчили всичките си пари за съоръжаването на този поход. Третото, от което са разочаровани, е, че в Йерусалим няма реликвии. Основното от причините, разбира се, е падането на Йерусалим през 632 година. През цялото това време реликвите от Йерусалим са изнесени в Константинопол. Тогава се измисля една реликва, която има занапред да играе и положителна и много зловеща роля в европейската история. Това е откриването на свещеното копие или копието на съдбата. От тук нататък копието на съдбата, включително нацистка Германия, ще разиграва така картата на голямото оръжие, копието на съдбата. Това е свещеното копие, което кръстоносците разиграват откриването на свещеното копие, как се присънва на някои, как отиват, търсят го и накрая го намират. Има и съответно иконография, но единствената реликва, която повтарям, тя със сигурност не се намира по това време в Йерусалим, но все пак са утешени, че са открили. Това е свещеното копие, копието на Лонгин, с което е пробонен Исус Христос на кръста. Защо се нарича копия на съдбата? Всички, които четат трилъри и гледат филми на ужасите или фентази, знаят, нали, какъв е проблема. Проблема е, че това е оръжието, което е най-доброто и най-лошото. Най-доброто защо? Защото спестява идеята, че спестява мъките на Исус. Най-лошото е, защото доказва умирането на Бога и от тази гледна точка е много опасно. Значи, зависи кой ще разполага с него. Описано нещо наистина покъртително. Как започват да се вършат кръстоносците някъде около 4-5 години след падането на Йерусалим през 1099 година? Започват да се връщат на малки групи, на по-големи групи и местното население започва да ги гледа в запад. Дали имат нимбове тези хора? Дали са осветени от това, че са ходили, че тези хора нямат нимбове или са лъжци, или са били на страната на антихриста. Т.е. те идват
горе-долу като американските войници след Виетнамската война. Жертва се живота, една голяма част от тях са с неизлечими психически травми и същевременно са заклеймени като оръдие на една грешна политика. Тоест, аналогията, която мога да се направи с двете неща, е наистина много сила. Кръстоносният поход става един комплекс на масовия западен човек. От тук нататък масовия западен човек след първия кръстоносен поход няма да участва в кръстоносни походи.